Навсякъде гонен, навсякъде прият. О, безсилославно, свещено си ти, ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И лъвът и храбри, и смъртта до днес, под тебе весило правише ни чест. Времето ражда героите или великите личности, създават епохите и пишат историята. Сиромашката на воля и волята на войчо му Василий превърнаха Васил Иванов Кунчев в дякон Игнатий. Младият дякон обаче чу гласовете на народа и сърцето си. Преосмисли по-своему думите глас народен, глас Божий.